Финансовите министри от Европейския съюз приеха черен списък на данъчните убежища, включващ 17 юрисдикции извън Съюза, за които се оценява, че не сътрудничат по данъчни въпроси. Американска Самоа, Бахрейн, Барбадос, Гренада, Гуам, Южна Корея, Макао, Маршаловите острови, Монголия, Намибия, Палау, Панама, Санта Лусия, Самоа, Тринидад и Тобаго, Тунис и Обединените арабски емирства са страните, попаднали в списъка. Други 47 юрисдикции са попаднали в обществено достъпен сив списък на страни, които в момента не покриват стандартите на Европейския съюз, но са се ангажирали да изменят данъчните си правила. Има два списъка – черен с 17 юрисдикции, които се разглеждат като несътрудничещи си с европейските институции, и сив с 47 юрисдикции, които са поели ангажимент да променят данъчните си правила. Ако го направят, няма да попаднат в черния списък. След многобройни разкрития на схеми за заобикаляне на данъчните закони чрез офшорни структури от компании и богати физически лица, страните от Европейския съюз започнаха през февруари тази година процедура за изработване на списък на данъчните убежища, в опит да обезкуражат използването на компании фантоми в чужбина. Такива дружества в много случаи са законни, но могат да прикриват незаконна дейност. Страните в черния списък могат да загубят достъпа си до европейско финансиране. ЕКОФИН одобри и опростена система за събиране и плащане на данък добавена стойност в сектора на онлайн търговията в Съюза, като целта е да бъде намалена бюрокрацията и да се увеличат приходите от данъци за държавите членки. Компаниите, които продават в чужбина по интернет, ще прилагат ДДС по същия начин, по който и когато продават в собствената си страна. Според новите разпоредби, които ще бъдат въведени през идните 4 години, компаниите вече няма да трябва да се регистрират по ДДС във всяка страна от Европейския съюз, в която продават.